госпожо Ходжева, уважаеми господин Хаджи Динев, госпожо Шехова, скъпи гости, ученици и приятели на училището, добре дошли на тържественото откриване на многофункционалната спортна площадка на СОУ Свети Кирил и Методий, град Смолян. Тя е реализирана по програма Активни и здрави, проект финансиран от фондация Димитър Бербатов и Данон Сердика. Госпожа Шехова, директор на училището, ще представи проекта. Смея да кажа, че това, което направихте за нашето училище, е един огромен жест, който години наред ще говори добро за вас и вашите намерения. Да подкрепяте спорта, да стимулирате младите за изява. Тази многофункционална спортна площадка ще бъде полезна на 730 ученици от нашето училище, а през лятото смея да кажа, че почти се удвоява бройката на тези ученици, които спортуват в двора на първо СОУ. Благодарим за жеста, който направихте. Бих искала да кажа на всички наши гости, че участието ни по тази програма съвсем не гарантираше успех и утвърждаване. Ние се познаваме с вас визуално едва от днес. Благодарим за това, че направихте един безпристрастен конкурс и ние попаднахме сред утвърдените 9 проекта от 1200. И е наистина много голяма радост да ви я подарим в първия учебен ден. Надявам се много да я използвате. Това е пожеланието на Димитър Бербатов към вас. Аз ви предавам неговите специални поздрави и това пожелание да ви е честито. Госпожа Ходжева ще открие площадката.